Тук съм с ново видео. Продължаваме с българските автори или поети. Днес съм избрал Христо Фотев. Той е известен като поет на морето, но също има стихотворения за любов и подобни теми. Затова и тематичната картинка е тази за видеото, която виждате в момента, свързана е с Бургас, където е живял. Стихотворението може би не е от най-известните му, но обикновено правя избора в зависимост и от това какви неща от граматиката искам да обхвана. Така че днес разглеждаме отрязък от неговото стихотворение "Измислица ли е морето?". Както виждате, ще използваме повода да обърнем внимание на това как се задават въпроси, но и други граматически теми, така че да минаваме към същинската част.